Ао, пак закъсняхме. Гошо, защо не ми каза, бе, брат? Върви да ходим, че почна доенето. Аре! Ще долям масло. Да, ма ще чисти там. Чисти му. Ще бия сега с ще опадко и кофта за дръжки. Ей, залепна ли какво? Залепна, бе. Клапа! За широката аудитория, това знаете ли какво е? Пишете в коментарите. Защо го пипаш? Това би ти се фиксирано. Здравейте, аз се казвам Николай Господинов. Трябва да гледам камерата. Здравейте, казвам се Николай Господинов и управлявам тази ферма, която ви показахме. Това място имаше едно поле, буквално обработваема земя, която обработваме беше наша и ние се обработвахме, сяхме се пшеница, царевица и така нататък. Фермата е създадена от баща ми преди години. Сега точно не мога да ви кажа, годините много ми бягат. 2018 направихме новия обор, но 2013 ли, 2012 ли, не знам точно, се започна с един стар руски обор, казва се К200, който събира съответно 200 крави. Руснаци са били практични. Здравейте! Аз съм съпругата на Николай Господинов и се надявам да съм единствената жена, която се представя по този начин. Какво е чувството да си жена на фермер? Едно време хората така пишеха в YouTube. Тая е женена за омъжена за кравар. Не знам какво е чувството. Понякога е малко натоварващо, защото го няма почти винаги. Сега имаме още едно бебе. Какво е чувството? Откъде знам какво е чувството, бе, човек? Никакво не е чувството. Ако се чудиш защо съм с шапка, това е така, защото косата ми е мръсна, за да дойдеш на фермата и да си измиеш косата, означава, че това е някакво предумишлено убийство с косата ти. Защото тук косата се осмърдява ужасно, но това е най-силно нещо, което се осмърдява на крави, именно косата. Щях да разказвам как сме се запознали с Николай. Запознахме се през 2016. Тогава аз бях на 21, той на 18, още ученик. И всъщност най-интересното нещо, един фън факт за мен е, че аз изпитвах такъв голям страх към крави, че едно време като карахме колелета с моите приятелки, първо тръгваме от Елхово, отиваме към някакво село, караме колелета няколко километра. Винаги в селата имаше стадо с крави и аз буквално пусках колелото и се качвах на покрива на една къща. Това никога няма да го направя. Защото много беше страх от крави. Никога не съм си представила, че моя мъж ще бъде кравар. Когато се запознах с него, нямаше изгледи да бъде такъв. 2016 беше годината, в която стартира този проект, този бизнес, а именно да създадат краварник, тъй като преди това имаха един стар, 100 годишен, текезесарски или какъв му казват. И като съм идвала тук, когато бяхме гаджета, нямаше абсолютно нищо, имаше един стар обор. Прословутата К200, за която говорихме, от тук започнахме всички, още с дядо ми заедно и баща ми. Аз бях малък, бях още доста малък, на 15 години, като идвах тук да им помагам. От тук почнахме с малко крави, 5, 10, 15, 20 и ги направихме до 100, а той обора събира 200 реално. Но ние направихме 100 и просто видяхме, че технологията на отглеждане е много устаряла и не става да го продължаваме за развитие на модерно животновъдство и решихме да го преустроим малко и да проектираме нова ферма. Все още има животни, които отглеждаме тук, но тези животни ще бъдат преместени. Имаме проект за нова сграда за подрастващи животни и се надяваме на тях да направим добър комфорт. Това е първият ни трактор, между другото. Даже, както виждате, тук няма врата. Но това е нормално. Когато се занимаваш с земеделска техника, това е нормално. Тази машинка ни е спомен за
всички трудности, които сме минали и към които отиваме, ние не оставяме нашето куче, с което сме стартирали, до ден днешен то ни върши работа. Нямахме много животни, нямахме нови ферми, нямахме модерно фермерство. Бяхме си по стария начин, по руския начин. Аз записах да уча зооинженер в Тракийския университет и съм завършил там 4 години учех и записах в Пловдивския магистратура генетика и репродукция. Завърши ли го? Не. Там деца, ожених се, знаете как е. Един семестър ми оставаше и отидох. Когато завърших 2016 година, от 2016 година до ден днешен аз се занимавам с нея. Всъщност, момента, в който създадоха новия краварник, беше един от най-запаметяващите ми моменти в нашата връзка, защото тогава нашите първи срещи, първи трепети бяха точно тук, там, в офиса на краварника, защото това беше готово, само сградата с офиса беше готова и нямаше все още изграден краварника, все още нямаше крави, там се виждахме, събирахме, стояхме и тогава все още ме решише хубаво и аз имах едни такива нереалистични мечти, че ние може да идваме да живеем тук един ден, да си направим къща наблизо, да гледаме зайци, кокошки, да има детска площадка. Имаше някакви нереалистични мечти, но в последствие, след като докараха кравите и започнах отново да ходя там, разбрах, че това е невъзможно, тъй като миризмата е непоносима. Кога се запозна с Николета? Тези дати са много тежки. Запознахме се 2015 ли беше? Или беше и 16-та? Кажи де, някоя от тия години, 12 клас бях там някъде. Тя не беше много привлекателно да идва тук, въпреки че идваше. Да, идваше, да. И имали сме случаи, където е помагала за израждане на теле. Даже го имаме, мисля, че на YouTube заснемано. Ето има факт дали идвам на фермата, защото ще го питаше него дали идва на фермата. Идваш ли във фермата? Да. Идва ли Николета във фермата сега? Nope. Не. Почти всеки ден съм тук. Помагам с каквото мога. Мога да правя сирене, кашкавал, кисело мляко. Наскоро се научихме да правим масло. Така че мога да доя. Преди изпитвах много голям страх от животните. В момента не ме е страх изобщо от тях. Влизам, дояла съм, израждала съм. Сега не е идвала, защото има ангажименти други. По принцип никой не иска да идва тук. Дори и роднините ми, като идват в началото, където е чисто, нали, примерно да се видим това. Много рядко слизат додолу и да влезнат в мястото, където са кравите. И не идвам тук. Не ти нося баница. Да, не идваш. Не идвам да те видя какво правиш, да зареда колата, да измием колата. Да, за 10 минути. Върти са, да кажем по-български, завърта са. Не правя мляко. Какво да очакват хората от семейство Господинови в това реалити? Да очакват неочакваното. Има много забавни моменти, на които ще станете свидетели, ако гледате това предаване. Това предаване е моя идея, исках да го създадем още когато всъщност те направиха краварника. Но Николай винаги ми е бил отбой. И никога не се е съгласявал, никога не е имал време, всеки път е много заед, всеки път не е подходящия момент, няма кой да снима. И общо взето си казах 2025-та този проект ще се осъществи. Така че се надявам, сигурна съм, че ще има голям успех и ще бъде много интересен за гледане. Аз искам да им покажа нещо, което не е показано до сега. Ние сме в процес на толкова динамичен пазар и толкова модернизиране и толкова високи технологии. И искам да ги направя част от това, те да видят ние как се развиваме във времето. И не само да се забавлява, защото в крайна сметка аз съм така, моята жена по същия начин. Ние искаме да се разтоварваме. Буквално всеки, който е в социалните мрежи, има тази нотка хем да бъде позитивно, хем да бъде разтоварващо и общо взето ще се стремя да бъде забавно и да научим нещо за животните в 21 век. Където видяхте този момент, където слизам от колата и се виждам с едно момче. Това момче има много интересна история и аз съм я разказвал в социалните мрежи, но никога и в YouTube. Това момче е, как да ви кажа, като мое дете. Той е сирак. Наистина си нямаше никой. Имаше си една баба, която почина и буквално той си остане на улицата. Той е в едно съседно село до нас. И много интересна беше случката как
точно попадна при нас. Той е, за разлика от другите деца, които правят глупости, взимат наркотици и така нататък, той е единственият, който се кефи на големи машини. В смисъл, не знам как се случи това, но ние в центъра на това село си издухвахме машините, нали, подреждахме ги преди да влезнат в нивата. И той винаги стоеше отстрани, много отстрани и гледаше постоянно и нищо не казваше, буквално като паметник. И така се случваше доста често, в смисъл, да кажем година по този начин се улучва той да е там и ние да сме там с машините. И понеже нямахме хора и викаме, елай тук да подържиш, ела тук да подържиш, ела тук да подържиш, и той се приобщи към нас и някакси се отпусна. Обаче после, като се случи това нещо, нали, с баба му, тя не че му е помагала кой знае какво, той пак се е издържал по някакъв кофти начин. Ние го взехме тук на фермата и му предоставяхме легло, климатик, кухня, абсолютно всички удобства, които може, дрехи. И той стана, как да ви кажа, като част от нашето семейство и аз дори да няма работа, дори да има работа, той винаги е с нас. Разберете, просто аз съм много щастлив от факта, че съдбата така направи, че го събра с нас. Просто ние няма как да го изоставим. Той в момента няма нито един жив роднина. Ние сме му семейството. Дали празници, дали подаръци, дали да го почерпиш, да го изкараш някъде, винаги сме ние. И аз съм много щастлив от този факт. Той е изключително работливо дете. Той може да го събужи в 3 през нощта, в 4 през нощта. Може да е спал 1 час, той става, идва, помага. Не защото ти е задължен, просто го обича. Той обича да е в полза на някой. Не знам дали има такъв човек. И аз не го заменям за нищо. Както казаха на времето старите хора, и за най-хубавата овца не го давам. И въпреки тези базици, които аз качвам в социалните мрежи за него и че го възхвалявам и го принизявам и такива шеги, аз наистина много го уважавам и много го ценя. Така че това той го знае, няма нужда да го казвам, той го знае. Доенето различно вари на всяка крава, всяка крава дава различно количество мляко. Първо се изцърква, слагат се пияна и бърш след той и се дои. И накрая на доенето им се слага запечатка. Тайно се казвам. Тук само от 2 години работя като дояч. Бях телечар, нали, преди той. След това съм отхвърли в доенето и така. Трудна ли е работата във фермата? Не, свикнал съм. Нали, подначално беше малко сложно, но свиква съм. А шефа как е? Супер. Като приятел, не като шефа, като приятел се държи. Ти имаш ли жена и деца? Да, имам една жена и 2 деца. Една жена? Няма са 2. Колко време отнема доенето на кравите? Някъде около, може би, 2 часа и половина. А по колко пъти на ден се доят? Ами, те се доят 3 пътя. 3 пътя по принцип, но само 2 купи по-малката част на обяд да доим. Повечето час. Сутринта като зафане, сутрин и вечер доим всички групи. Процесът на доене във фермата е изключително важен. Италианците са казали така, това е сърцето на фермата. Това е както социалните мрежи да си провериш стената. Буквално това е по същия начин. Ти по този начин чекваш и проверяваш стадото си на какво положение се намира и на къде отива. За мен най-важното нещо, когато дойда във фермата, е да проверя количеството мляко. Ако то още не е издоено, започвам да влизам в доенето, да проверя какво се случва, докъде са, имат ли нещо нужда, защото самите оператори на доенето не трябва да бъдат лишени от нищо. Там има препарати, има кърпи, има много неща, които трябва да са им на лице. И това е много важно. Какво става, Таню? Бачка няма. Всичко наред ли е? Да. Доената зала? Всичко е наред. Нещо да ни отчита? Развалено? Всичко отчита. Всичко отчита. А мляко има ли? Не, както гледаш. 11 литра, 13 литра. Опа, това е 18,50. Това е рекордьорка. Браво на тия. Да.
Да. Нещо необходимо, всичко имаш. Всичко има, да. Препарати, Всичко. каквото трябва. Браво на тия. Колко животни останаха да се доят сега на обедното? Още една група, някъде около 60-70. Добре. Супер. Айде! Давай! Ти откъде си? Аз съм от село Дядово. Кое е най-интересното нещо, което ти се е случвало тук във фермата? В принцип, един път не бяхме ставали тук по-големите телета деца. Те някъде на година бяха. Не знам, и беше голямо шоу. Това палени, тичане в кълта беше нещо страхотно. Нали, караници после почнахме и то може би мина около 2 часа гонени, само бягане по-горе, долу и пръснаха са, те бяха някъде около 60-70 бройки и едва ги събрах. Шефа кара ли се много тогава? Не, в принцип шефа не са кара. Нали, обича по-нормално общуване, да се кара, да по-злобно така, нали, по-добре се държи. С какво ще поздравиш зрителите? Да са живи и здрави. Все още никой не е познал какво е това. Да предположа Да. за кравите. Разтваряне на някои места. Близко ли са? Близко си, просто да кравите е с по-голям размер. Това е за овце. Да. А това е лампичката. Също така искам да кажа да гледате изкъсно, защото не се знае на къде ще отиде това предаване. Може някой от вас да бъде с някой от нас тук и да прави това, което ние правим. Така че искам да следите, да се абонирате и да гледате. Аз се казвам Тодор Раданов Атанасов. Като какъв работиш във фермата? Като овчар съм. Мечтата ми е да бъда овчар и дизайнер. От 4 месеца съм тук. Съм доволен, овцеца хубави и т.н. Агнете имаме около 30. Сега в момента са бременни и т.н. Какво количество храна изяждат овцете? На деня 350 кг. Салаш, царвица. Царвица давам, да кажем, например, 6 копи, това са 60 кг на ден. А шефа слуша ли ви? Шефа няма грешка. Абсолютно. Абсолютно. С какво ще поздравиш зрителите? Да са живи, здрави, как нас да бъдат животноводи, да има в България животни и т.н. То се загубят. Ние ги създаваме, хората ги взимат. Как се казваш? Асен. Не е Асен, бе, нали Хасан беше? Абе, Асен българското име. А другото? Другото Хасан. Казвай двете имена. Хасан, бе? Добре. Откъде си? От Асеноград. Да. Нали беше от Казанка, бе? Не. Не. И от кога си от Асеноград? От туда. Ние при Тодор Живков дена тогава се преселихме тук. От кога? От Тодор Живков дена. От Тодор Живковите времена? Да. Добре. Тук се преселихме. Добре. Като какъв работиш във фермата? Нощен пазач. А от кого пазиш? Пазя кравите, наблюдавам кои са тели, кои е такова, такива работи. Жена имаш ли? Не, самотен. Така е по-добре или? Да, Вълк единак. винак. Няма ли тук достойни моми за теб? Няма. Добре, мома като няма, момък няма ли? Момък няма. Неща животни. Какво един път дали можеш да разправиш с бика? Остави. Водиш ли кравата на бик? Остави. Пази Боже. Какво стана с бика? Какво стана? Сблъскахме се. Аз като ти каза да не ходи след кравата, ти Не. ходи след кравата и какво стана? Облъскахме се. С бика? А после кой облъска кравата? Бика. А водиш ли по принцип кравата на бик? Да. А бика ако не може? Ако не може, тогава вече за доктора. Да го усминява. Ти ги скачаш, бе? Не мога аз. Не можеш. Как е шефа, слуша ли? Слушат. Всичките съм доволен, много съм доволен от тях. От шефовите съм доволен. Ами от доктора? И от доктора, и от всичките. Ти тук ли живееш? Да. Петка на ъгъла. До овцете е там, дето е първата къща. Хайде още малко. Хайде. Казват ми във фермата, че си бил моногамен. Не. Не знам, така разправят, че си обичал да ходиш по жени. Какво да кажа сега? Няма да лъжиш, ще кажеш си Да, бе, що няма? Жена нямаш ли? Няма, оставима. Сигурно, защото ходиш по други. Сигурно. Кои са тези симпатяги, които държиш в теб? То ми са талисманите, бе. Едната е Снежка, другата е Тодор. Не е вярно, Зъца се казва. Как? Бялото е Зъца. Как ще излиза? Зъца е. Тодор, бе. Не е Тодор. Аз още ги кръстих тук. Добре. Кой ти е най-симпатичен от фермата? Всичките. Ама, кой ти е най-любимия? Най-любимия доктора е Нико.
Какво ще кажеш за доктора? Какъв човек е? Еми, разбира се, гледа се работа нормално, като има нещо болен. Обажда му се, веднага идва, оправя всичко. Ама теб ли оправя или овцете? Как ще оправи мене? Не питай глупости, аз. Виж как се смее това. Ей! Ушки люгата. Аз съм доктора. Казвам се Бранимир Синапов. От колко време работиш тук? От 2020 година. Трудно ли се поддържа здравето на толкова голям брой животни? Млечното говедовъдство и овцевъдство е най-трудният отрасъл в животновъдството. Забавна ли е работата в тази ферма? Много е забавна работа. Като започнеш от работниците, животните, работата, всичко е ужас. А шефа? И той е забавен. Само забавен? И уникален. Плаща ли добре? Редовно. 13-та заплата има ли? Даже 14-та. А коледни банкети? Със сигурност. Кой ти е любимият образ от цялата ферма? Хасан. За колко животни се грижиш тук във фермата? Тук във фермата са 460 млечните крави и 120 овце. Здравейте, тук с моята съпруга работим във фермата 2 години и половина. Грижим се за телетата и кравите. Аз се грижа за леглата и почистването на кравите, тя за телетата. Грижим се за телетата по най-специален начин. Всяка сутрин с сухо мляко, вода, ярма, чистим им леглата, давам им най-специалните грижи за тях. Вие от колко време сте заедно? 2 години и половина. Къде се запознахте? Запознахме се на село. А шефа как е? Супер, няма грешка. Имаме ли някакви проблеми, ни помага с всичко. Трудна ли е работата във фермата? Не. Работата е доста лесна, помагаме се едни на други, разбираме се с колегите и така. Поддържам леглата, чистя ги на ден по 2 пътя, да са чисти. Слагам и хидратна вар и постел. И отнема ми около 2 часа работа. Чистим им поялките също и сменям и водата на животните. И това е. Какво ще кажеш за семейство господинови? Уникално семейство. Трудолюбиви, учтиви, любезни. Какво да кажеш? Този проект ще бъде много интересен, тъй че желателно е да ни последвате. Ако искате да бъдете част от нашите спонсори и да видите вашия продукт в нашата продукция, може да се свържете с нас в имейла, който ще видите по-долу. Брат, рисковете на живото предаване. Това са лайна от Агни повърняли, не знам, сега ще го видим. Ми то пи мляко от дереве. А това на земята, дето там го мажеш? Там още едно има. Колко дубъла имам право да направя? Аз съм съпругата на Николай Господинов и се надявам... Скучно. Не знам дали знаете, кравите имат такива колани за номера, ама нашите хора ги ползват за всекидневна употреба. Чакай ми шефа да взима вещежани работник. Всяка ферма би трябвало Рамбо първа кръвежа. Чакай, нека са, че няма други. Аз като гледам, ти не си за гъщежан, че си за комбилезон направо. Ми вземи я. Ще го носиш? Добре, ще го вземем. Вземи на доктора някой дрехи, че аз само в синьо го гледам. Само в синьо? Само в синьо. Розово да му вземем. Ами аз слушам подхождам. Ей, тормозят вече работниците почнаха да ги бият. И знаеш ли един филм, филм, те го направиха. Кажи кой филм? Кажи кой филм? Барби, въпросо. Вземи му и кутийка. И кутийка. Каква кутийка? За Барби кукла. За Барби, да. Ма ти... Аз след колко бе кадрици има. Мислиш, че има афинитет? Ще го правим това. Манекен, аз за манекен трябва да го правим. Да, ма що крадеш от плана на кравите, сега не мога да се разбера. Ами нали ти викам, чакам още за каштрижоните. Няма номер. Няма ли номер? Няма, трябва да взема. Няма, той ще праща кравите обика. Обика? Прибика. Аз за какво? Прибика. Ама трябва да ми сложиш номер. Ушна марка неща. Ще те избере, ще сложим. Добре, утре. Няма проблем, не се представя. Не го оставя. Копиш тук. Сега се блъскаме. Флирт. ОВ. Дай си номер 1 доктора. Ко казаха? Остави жената, взе Хасана. Хасан ли да вземе? Ти ще го бил взел, казаха. Хасан ли? Да. За кой да взел си го за жена, объркал се го с още. Аз сам неща. Има една соноко. Какво? Соноко? Синоко, да. Синьо око или едно око? Синьо око, не. Едно око. Едно око. Само да бъде. Игло.
Шик си Ньоко. Сима и ти утре жената и да варим да се оправим. Или ви тук ще оправят. Еми как трябва Чакай само да кажи, какво е това синьоко? Синоко. Дето гледаш хората. Око, това се казва. Те ли? Не око. Аха. Око. Ама с едно око или синьо око? Едно око, бе. Кьорава. Какво означава 50 нюанса мляко? 50 нюанса мляко, като не може да си го обясня, не знам. Тошко ти? Аз мисля, че... Ко беше, бе? Тет млекото се върят вътре. 50 нюанса. Нямам си на идея какво. Значи 500 литра. А какво е нюанс? Ами какво ти трябва да ни обясниш, аз не знам какво е. Аз знам ти банът. Как се казваш? Сериозно ли говориш или майтап си прави с мен? Аз не съм носна кърпичка, бе. Да съм ти казал нещо. Един на другия, от другия на един на другия. Какво става тук? Всичките знаете много добре как трябва да се дои, а що не се получава, просто не знам. Влизам долу и виждам, че няма запечатка. Мен не ме интересува кой е направено. Що не слагате? Слагам една запечатка навсякъде. Кога за тебе защо няма в залата да го слагаш? Ехи! И няма да.